Най-сигурният начин обаче да сте по-малко стресирани е това да се научите да живеете така, да се грижите за здравето си, за себе си и да развивате волята си, което е по-важно. Точно за това ще си говорим сега с Шохрух Нурбеков, един от синовете на Нурбеков, създател на системата, който в началото на февруари беше гост в Пловдив, гостуваше на пловдивчани. Какво като превенция дава системата на Нурбеков по принцип, но какви са основните правила, които трябва да усвоим и да прилагаме в ежедневието си, за да сме здрави и силни духом? Чуйте какво сподели с нас Шохрух Нурбеков. В превода ни помага Мария Ненова. Что я могу сказать? В первую очередь, эта система ориентирована для сильных людей. На първо място тази система е насочена за силни хора. Какво значи силни хора? Что означает сильные люди? Сильный человек всегда в состоянии найти внутренний потенциал, внутренний источник силы, чтобы заниматься над собой. Силният човек е онзи, който винаги намира в себе си тази вътрешна сила, източника на силата, която го вдъхновява да продължава да работи върху себе си. Любая даже система в мире, они всегда устремлены и всегда ориентированы на внутренний потенциал человека, внутренние желания. Всяка една система в света изобщо е ориентирана именно към това, да се разкрива вътрешния потенциал в човека. А особенно вот система Мирзакарима Санакуловича Нурбекова ориентирована на усиление силы воли, в первую очередь. Системата на Мирзакарим Санакулович Нурбеков е ориентирана към това усилване силата на волята на първо място. Потому что, как бы мы ни работали, вот особенно, смотрите, очень часто люди что делают? Покупают карточки для фитнес-центров. Много често, например, хората си купуват карти за да ходят на фитнес. Обычно сколько покупают и фактически сколько ходят. И направете сметка, може даже да проверите колко души си купуват карта и реално колко отиват в фитнес залата. Наполовина. Нет, наполовину. Ошибаетесь. Вие грешите. У моего отца есть знакомые, у кого есть свои фитнес-клубы. Моят баща има познат, който има фитнес-клуб. Да. Обычно туда покупает за год на один фитнес-клуб, где помещается максимум одновременно 150-200 человек. Единият фитнес-клуб, например, максимум може да побере едновременно в там да спортуват 150 души. Но это уже предел возможности помещения. Това е предела на помещението. Обычно фактически покупает за год около 7 тысяч человек. Но за годината 7000 си купуват годишен абонамент. И практика показала, что удивительно, даже очень часто находятся те люди, которые покупают и ни разу не ходят. И даже има такива хора, които са си купили такава карта за цялата година и нито веднъж не са стъпили там. И причем покупают каждый год. И при това продължават всяка година да си купуват такава карта. Или же вот голоданием занимаются. Или пък някои йогой. Гладуват, с йога се занимават. Или же плаванием. Или плуване. И удивительно, через несколько недель они вот на уровне философии понимают, что эта деятельность не для них. И удивителното е, че после на ниво философия разбират някакси, че това, с което са се захванали, не било за тях. Именно наша задача научить человека, как различить, что такое внутренний обман и что такое внутренняя реальность. И нашата задача е да научим човека как да различава вътрешното чувство, което го лъжи и кое е истинската реалност. Здоровье восстанавливать очень легко. По принцип, здравето много лесно може да се възстанови. А трудно его поддерживать. И вече трудното е да поддържаш здравето си. Потому что все наши беды – это очень часто от нашей силы воли. Много често бедите, които ни сполетяват, са заради силата на нашата воля. Нямаме воля. Тоест у нас нет воли. Но есть. Има я волята. У кого-то сильная воля. Но при някой тя е силна. Того, кто занимается над собой. Онзи, който работи върху себе си, той и активира силната воля. За работата над себе си, философията на леността мързела и силата на волята. Да направиш нещо за себе си. Продължаваме да си говорим в тази посока само след минути с Шохрух Нурбеков. Живът е хубав и Шейкър продължава в неделя по Радио Пловдив. 632 400 е телефона, на който ви очакваме до 10.
И продължаваме да си говорим с един от синовете на Нурбеков, Шухрух Нурбеков, който е наш задочен гост тази сутрин в студиото. Говорим си и за силата на волята, за мързела, за връзката на емоциите с тялото. Ще си говорим и за някои често срещани здравословни проблеми и причините за тях. Сега продължаваме така, за работата над себе си и за философията на мързела, както и за силата на волята. Тоест да направиш нещо истинско за себе си. Слушаме Шухрух Нурбеков. И удивительно, что когда человек над собой работает... И удивително, че когато човек работи върху себе си... Большинство те люди, которые идут в спортзал или там заниматься над собой... Повечето хора отиват в фитнеса или да тренират върху себе си. Они идут ради того, чтобы победить нашу лень. Те отиват, за да победят мързела си. А на самом деле лень тоже часть нашей жизни. А всъщност мързела си е част от нашия живот. Как человек может самим собой бороться? И тогава се получава, че човек се бори сам със себе си. Можно всего лишь договариваться. И всъщност няма как да победиш в такъв случай, само можеш да сключиш някаква сделка. Ну вот представьте, мы идем в спортзал. Представете си, отиваме във фитнеса. И хотим бороться со своей ленью, согласны? И отиваме, за да се борим с мързела си. А на самом деле то, что является частью нашей жизни, это наша лень. А всъщност мързелът е част от нашия живот. Она тоже с нами идет туда. И мързелът тръгва и той с нас в фитнеса. И очень часто мы видим в спортзалах люди, которые приходят туда, вместо того, чтобы час заниматься, 15 минут позанимались, и то худо-бедо, и находят убедительную причину, лишь бы почему надо уходить оттуда. И има хора, можете да наблюдавате, те са отишли там, обаче вместо час и половина да поработят активно върху себе си, те максимум 15 минути правят нещо и то колкото, да се каже, че са били на тренировка. И после много са убедителни причините, поради които те бързо излизат. Да. Когда работаем в спортзале, когда себя мы развиваем, но мы не должны забывать о том, что лень тоже себя развивает. И когато отиваме на тренировка, не бива да забравяме, че тренирайки и мързела ни се натренирва. Потому что она часть нашей жизни. Защото мързела си е част от нашия живот. Какова наша сила внутренняя? Колкото е нашата вътрешна сила. Такова еще и противовес на него. И съответно има толкова и противовес. Този популярен физичен закон, да. Этот известный физический закон. Конечно. Вы вот, допустим, представьте моя лень. Представете си, вие сте моя мързел. Я вот мужчина, крупное тело. Аз съм мъж с едро тяло. Один день, если мы с вами будем бороться, я один день могу победить. Ако се борим, един ден аз мога да наделея, да ви преборя. Втория ден пак год така. Могу победить. Мога година така да ви побеждавам. Но вы же от этого опыт набираетесь. Обаче с всяка наша борба вие нали ще натрупате опит. Разбира се. И в един ден вы меня победите. И ще дойде деня, в който вие ще ме победите. Може би. Може быть. Однозначно. И здоровье точно так же. Със здравето абсолютно по същия начин. Мы очень часто неосознанно живем. Много често живеем неосъзнато. Вот обратите внимание, когда мы болеем, что мы обычно констатируем? Когато сме болни, какво констатираме най-често? Как нам больно? Колко ни боли? Колко ни е наред, дискомфортно? Как нам дискомфортно? Да, как мы болеем и постоянно акцент на болезнь. И винаги акцента е върху болестта. А когда здоровые? А когато сме здрави? Не се замислим за това. Мы вообще не думаем про это. Конечно. Мы обычно доктора начинаем ходить, когда уже, образно говоря, рука стакан не держит. Ние отиваме при доктора, образно казано, когато вече ръката не може да ни държи чашата с вода. А хорошенько анализировать, в чем это заключается. И ако направим анализ, в какво се корени това отношение? Мы не знаем, что такое здоровье. Ние не знаем какво е това здраве. Потому что существуют 4 составляющие человека. Это тело, разум, душа, дух. Съществуват 4 съставни на човешката личност: тяло, душа, разум, дух. И существует 4 вида здоровья еще. И съответно има и 4 вида здраве още. Это здоровье тела. Здраве на тялото. Здоровье разума. Здраве на разума. Здоровье души и здоровье духа. Здраве на душата и здраве на духа. А как, кроме тела, и еще других оздоровить? И идва въпроса как да са здрави и другите 3, освен тялото. И через тело. И през тялото. Через тело мы влияем на наш разум.
И през тялото ние повлияваме разума си, на нашу душу, душата си, душевно състояние и на нашего духа. И състоянието на духа. Точно за здравето на духа, душата, разума и тялото. И за емоциите, които на 100% ни повлияват, ще продължим да си говорим само след малко с Шухрух Нурбеков. Шухрух Нурбеков тази сутрин е наш събеседник по темата за силата на волята. Също така как да развиваме тази сила на волята, да не се отдаваме на леността и мързела и по този начин да повлияем на тялото си, тъй като абсолютно всичко в нас е свързано, както чухте от самия него. Сега за здравето на духа, душата, разума и тялото и за емоциите, които ни повлияват на 100%, слушаме Шухрух Нурбеков, в превода ни помага Мария Ненова. На сегодняшний день уже 100% определено. 100% вече днес се знае. Оказывается, тело находится 100% под влиянием наших эмоций. Че тялото е подвластно на емоциите. На 100% това е така. Куда наши эмоции? На където вървят нашите емоции? Туда и наше тело. Натам върви тялото ни. Потому что тело – это то, что находится в теле, заболевания, задачи какие-то. Това, което е в тялото, някакви заболявания, задачи. Это всего лишь последствия, можно сказать, наших эмоциональных накоплений. Това може да го определим като последствия на нашите емоционални натрупвания. Потому что, смотрите, мы состоим примерно из 100 триллионов клеток. Например, ние сме съставени от горе-долу 100 трилиона клетки. И в каждой клетке примерно 90 тысяч картотеки существует. И във всяка клетчица има 90 000 картотеки. И в каждой картотеке информация о нашей личности, о личности человека. Във всяка една клетчица и картотека има информация за личността цвет на човека. Волос, за цвета цвет на косата, глаз, на очите, черты характера, черти поведение. на характера, поведението. Удивительно, всего лишь 2 капли встречаются, и как люди похожи на родителей. И ето, срещат се 2 капки и се появяват хора, които много приличат на родителите си. Все записывается в теле. Всичко се записва в тялото. Что такое здоровье и что такое заболевание. И съответно какво е здраве и какво е болест. Когда вы спортом занимаетесь, согласно, именно чувствуете эмоциональное опустошение, легкость. И когато вие спортувате, вие съответно чувствате емоционалната лекота. Защото, извиняйте, защото си освобождавам ума. Може быть, потому что я освобождаю свой разум во время тренировки. А напряжение в разуме, согласны? Да, разбира се, напрежението в разума. Забито целыми работами, которые целый день делали. И то е вече натрупано от работата, която през целия ден сме вършили. Обычно спортзал это как называется клин клином. Занятието със спорта е клин избива. То есть напряжение снимает напряжение. Тоест с другото напрежение отпускаме това, което се е натрупало. И в первую очередь мы главного, то, что обучаем, даже тело способен запоминать, что такое здоровье. И на това, на което учим, тялото е способно да запомни какво означава здраве. Я не хочу, конечно, залезать в территорию медицины, но обратите внимание, вот заболевание сахарный диабет. Не бих искал да навлизам надълбоко в територията на медицината, но все пак заболяване като захарен диабет. На какво се дължи? Какая причина? Причина 100% почти. 100% почти причината. 99, давайте скажем. Айде да кажем 99. Пока я в своей практике еще других вариантов не видел. Но в практиката си аз други варианти за сега не съм срещал. Да? Это на нервной почве. Това е свързано с нервната система. Нервна почва е в основата. И моментальное устранение причины, глубинное. В момента, в който дълбочина се отстрани причината, моментально сахарный диабет в течение 10 дней начинает уходить. Захарният диабет в рамките на 10 на дни се отстранява. Но самый важный момент – это период адаптации. Но вече идва най-важният момент и това е периода на адаптацията. Обратите внимание, легко достичь. Много лесно е да постигнеш резултата. А период адаптации – это от 6 до 9 месяцев. Но при диабета периода на адаптация е в рамките на 6-9 месеца. Да задържим резултат. Да, да задържим резултат. Вот это съхранение результата. Да съхраним този резултат, който сме постигнали за 10 дни. Да. Но удивительно, смотрите. Как мы относимся к своей жизни? Как се отнасяме към живота си? А очень часто это у женщин встречается. И много често това при жените се среща.
Сахарный диабет, если маленький, там 9, 10, там 11, 12, за 3 дня нормализируется. Ако е в ниски граници захарта, то дори за 3 дни се нормализира. Но в течение 10 дней практически любой сахарный диабет нормализируется. И в рамките на 10 дни всеки диабет, независимо от сложността, се нормализира. Но период адаптации чуть-чуть длиннее. Но се оказва, че периода на адаптацията е малко по-дълъг. Поддерживать свое здоровье, трябва заниматься. Да чуть-чуть. работиш върху себе си, да поддържаш това здраве. Что делают женщины очень часто? И какво правят жените много често? Приходят домой. Прибират се вече вкъщи. Это практика показала. Практиката го доказва. В одной руке инсулин, В едната ръка има инсулина, в другой руке, под рукой тарелка с тортиком. и от другата страна е чиниката с тортичка. И мъжете го правят, баща ми го прави, той е И диабетик. мужчины тоже это делают, мой отец это делает, у него сахарный диабет. Да, мужчина не держит инсулин очень часто. Добре. Мъжете много често не държат инсулина. Скажет, если что, добежишь до меня. Те казват, ако нещо ми стане, ти ще успееш да дотърчиш. И удивительно, они и съедают, Значи хапват си тортата и проверяют, не выскочит ли сейчас. и не, започват да чака. Сега ще се дигне ли? Вот такое отношение нашей жизни. И това е отношение към живота. Всъщност нашата задача е, казва Шухрух Нурбеков, как вкъщи хората пълноценно да продължават да се грижат за здравето си и да заобиколят мързела или пък да се споразумеят с него. И даже даваме такава препоръка, казва още той, избирайте си дни, в които толкова и така да мързелувате, че чак мързелът да ви завиди. След малко продължаваме да си говорим с него. Говорим с нашия специален събеседник Шухрух Нурбеков за проблемите с очите сега и за начина, по който се храним и живеем, а именно набързо, без да се наслаждаваме на момента. Чуйте какво казва той. Вот смотрите, даже если взять обычное ухудшение зрения. Ако вземем, например, намаляване на зрението, влошаване на зрението. Причина разная. Различни са причини. Вот смотрите, обычно, кто вблизи плохо видит. Онези, които виждат наблизо лошо. Надо анализировать. Дългогледството е наречено. Далекогледство, да. Да. Обычно надо посмотреть, каково состояние шейного отдела позвоночника. На първо място се наблюдава какво е състоянието на шийния дял на гръбначния стълб. Това е една от причините. Кто вдали это плохо видит. А онези, които виждат надалеч или късогледите. Да, лошо надалече, да. Какова кръстовый отдел Тогава вече се работи върху тази част, която е в кръста на гръбначния стълб. Там има проблеми, блокажи. Тоест там обнаруживаются проблемы, какие-то отклонения. Более 80, вот пока я за своей практики... От своята практика. Все, что я говорю, это то, что я в своей практике вижу. Всичко това, което сега споделям с вас, е базирано на това, което съм виждал от практиката на работа. И тем более я родился в этой системе. И, нали, освен всичко друго, аз съм роден в тази система. Я убедился, что вот причины, вот то, что я вам сказал, да, кто вблизи плохо видит. Обратите внимание, каково состояние. Че онези, които имат далекогледство, трябва да обърнат внимание какво е състоянието на шийния дял на гръбнака. Каково състояние кръстового отдела. И обратно, при късогледите, какво е състоянието на кръста. Или состояние пищеварительной системы, желудка. Или пък състоянието на стомаха и храносмилателната система. Удивительно, если даже вот желудок начинает страдать от недуг. Че ако стомаха започва да страда от някакъв недъг. Вот практика показала, это не только у меня, я у других преподавателей тоже очень часто спрашиваю. Аз много често питам и другите преподаватели, че щом има някакви задачи с стомаха, веднага се отразява това върху зрението. Проблеми с стомаха, да. Проблеми с стомаха се отразяват върху зрението на човека. Даже к слепоту приводят. Дори понякога довеждат до слепота. Я это случай своими глазами видел и в своей жизни вот, несколько раз опыт встретил. Няколко пъти съм се срещал с такива хора, имам опит. Ну вот последний, это вот недавно человек приехал. Последния път съвсем наскоро един човек. Это одна из причин. Нельзя говорить, казвам, это че това е една от причините. 100% от этого зависит. Не казвам, че 100% от това зависи зрението. Исключения разные. Има различни изключения, различни еще причини. Еще другие причины бывают. Има и още други причини. Вот обратите внимание, позвоночник за что отвечает? Обърнете внимание, гръбначният стълб за какво отговаря? За все.
За всичко. А как мы обращаемся с ним? А как се отнасяме към гръбначицата? Ние не му обръщаме внимание. Въобще внимание не обращаем. Конечно. И мы жалуемся, что у нас плохое зрение. И мы жалуемся, пищеварительная система Се плохая. оплакваме, че ни е злошо в зрението, че стомаха ни не е в ред. И именно наша задача – это истинную причину находить. И нашата задача е да открием истинската причина. Причины очень часто перед нами лежат, И много често причините са ни под носа, а мы этого не видим. а изобщо не ги забелязваме. Поэтому наша основная задача – это истинная внутренняя сила воли. Затова нашата основна задача е да се разкрива истинската сила на волята, вътрешната. Осознанно научиться жить. Да се научим да живеем осъзнато. Вы каждый день едите, согласны? Вие всеки ден се храните, нали? Да. Воду пьете, Пиете вода. Всичко правя. Все делаю. чай пьете. Чай пиете. А как вы едите? А как се храните? Как мы едим обычно в жизни? Как обичайно се храним в живота си? Несъзнателно, особено когато сме взети набързо. Неосознанно, особено когда мы сильно заняты, вообще очень быстро. Глотаем кусками. Правим само гълтаме някакви късове. Да. Лишь бы удовлетворить требования желудка. На, заткнись, замолчи, только не мешай. Само да запушим Празнината да запълним, стомаха да. да не ни смущава да продължаваме да си правим това, което трябва. То есть это, знаете, законы макро-микромира одинаковые. А пък законите на макро и микро света са еднакви. Что такое требование ребенка, то есть любви? Какво е това, което детето изисква? Любов. Как требует организм любви? И как организма ни изисква любовта? Одно и то же. Еднакво е. И жизнь с этого начинается, потому что И еда нам жизнь дает. започва именно от тук, защото храната ни дава живот. И за още един често срещан проблем на 21 век и хората, живеещи в него, сърцето и сърдечно-съдовата система, ще си говорим след малко. Още няколко минути всъщност продължаваме да си говорим с нашия събеседник Шухрух Нурбеков за силата на волята, за това как да развиваме, за емоциите, които ни засягат 100%, за това как не трябва да мързелуваме и за още един, както ви обещах преди малко, често срещан проблем – сърцето и сърдечно-съдовата система. Какво стои в основата и как да не се сблъскаме с този проблем, т.е. да отработим нещата на един по-ранен етап. Слушаме Шухрух Нурбеков. Ну, сердечно-сосудистая система Сърдечно-съдовата чаще система, всего это мужское заболевание. това по-често е мъжко заболяване. От 100 человек только 2-3% у женщин встречается. От 100 човека само 2-3% са жени. Обратите внимание, это тоже, если открыто сказать, это на уровне психосоматики. И ако трябва открито да кажем, пак е на ниво психосоматика причината. Несколько лет тому назад, когда мы говорили, более 90% источник заболеваний это психосоматики, у нас на курсе сидел профессор медицины, то есть академик. Когато преди няколко години говорихме, че източника за причините е психосоматиката, имахме в курс, един от курсистите беше професор по медицина. И удивительно, он встает и говорит, вы не правы. И удивителното беше, че той стана и каза, вие не сте прави. Я подумал, вот сейчас пойдет уже дискуссия. Си помислих, ето сега той ще почне да спори с мен, дискусия ще има. Потому что самые тяжелые слушатели это медики. Защото най-трудно се работи с курсисти, които са медици. Он говорит, я за 50 лет стажа своего Той каза, аз за 50 годишни стаж в тази област убедился. съм се убедил. И точно так же другие мои знакомые, которые профессора, академики. И мога да кажа, че и други мои познати професори и академици в тази област на медицината. Мы сейчас одновременно все синхронно, то есть признаем, что источник всех заболеваний 99,9% это психосоматика. Каза, че ние всички сега вече признаваме, че 99,9% източника на всички заболявания е психосоматиката. Вот буквально у нас на занятии сегодня вечером сидит девушка. Проблема с сердцем. Съвсем сега реален случай. Да. Проблеми с сърцето. На занятията има такова момиче. Паническая атака, сильное сердцебиение. Силно сърцебиение. То есть удар получил сердце.
Тоест, удара засяга сърцето. Да. Но источник в чем заключается? Обаче източника какъв се оказва? Пережитый, можно сказать, болезненный развод. Я надеюсь, она простит меня за то, что я ей случай рассказываю. Преживян много болезнен развод и се надявам тя да ми прости, че споделям с вас нейния случай. Всичко е анонимно, така че Все анонимно и ми назвали, так що... Болезненный развод. Така че ето този болезнен развод е причината. Вот обратите внимание, вот за столько лет, может быть, человек уже 30 я видел, которые страдали панической атакой. За тези години, в които аз работя, имам около 30 души, които са страдали от това. Панически атаки. Да, мощное сердцебиение, там, мощно сърцебиение, сякаш ще ти изкочи сърцето. Страх, там. И с одного места не может двигаться. И не може да се помести изобщо, защото се страхува, че пак ще се повтори. Да. Знаете, что оказывается, какой выход? Знаете ли какъв е изхода от това? Работа над волей. Да работиш върху волята си. Как только человек начинает осознанно контролировать свою жизнь, в момента, в който човек осъзнато взима под контрол собствения си живот, моментально паническая атака начинает уходить. Моментално паническата атака изчезва. По крайней мере, последние 10-12 человек, только я эти случаи вижу. Тези последните 10-12 души, с които съм работил, това виждам. Да се как моментально мобилизировать внутреннюю силу воли? В момента, в който се мобилизира вътрешната сила на волята, удивительно, паническая атака начинает уходить. Удивително, паническата атака изчезва. След малко ще разберете и защо сърдечно-съдовите проблеми са по-често срещани при мъжете, отколкото при жените, така че бъдете с шейкър. Рух Норбеков тази неделя сутрин, един от синовете на Норбеков, който гостува на Пловдивчани в началото на февруари. Вървим към финала на нашия разговор. В превода ни помага Мария Ненова. Чуйте сега от Шухрух Норбеков защо сърдечно-съдовите проблеми са по-често срещани при мъжете, отколкото при жените. Но почему я вначале, если возвращаться, у женщин мало, у мужчин много? И ако се върнем към това, защо при мъжете повече се среща заболяване на сърдечно-съдовата система? Стресс. За стресса става дума. А у женщин, когда стресс, чрезмерный гиперстресс, гиперэмоциональная ситуация переживает, куда бьет в первую очередь? При жените, когато има хиперемоция, тя на къде удря? Не знам, мен в главата му удря. Я не знаю, меня в голову. Первое, две зоны у женщин. Има две зони при жените. В область щитовидной железы. В областта на щитовидната жлеза. Или в область женских органов. Или в областта на женските органи. А у мужчин где? А при мъжете къде? Сердце. Сърцето. Или направление мужских органов. Или мъжките органи. Да. То есть у всех есть зоны первостепенной поражения. И във всички има такива зони на поражение първостепенни, където първо удря. Веднага, да. И, ну, конечно же, другие причины бывают, там, курение, пить. Там... Естествено, че има и други причини, пушене, пиене. Но самое важное, это причина сейчас в современном мире, источник появления задача сердечно-сосудистой системы, это малоподвижность. Но най-основната задача също така, която е причина за сърдечно-съдовите заболявания, е обездвижването. Начиная с 30-х годов, от 30-те години. Это уже лет 7-8 давности информация. Тази информация вече, която сега ще ви споделя, е от преди 7-8 години. Сейчас может быть еще больше. Сега може и повече дори да е станало. Подвижность самого человека, то есть человечество, уменьшился на 70 примерно процентов. Подвижността на човечеството като цяло се е намалило колко процента? 70%. На 70%. Представьте, сейчас мы выходим из квартиры, на лифте спускаемся, машина, доехали кое-как по пробкам, снова по лифту поднимаемся до офиса, доходим и садимся и говорим уф. Какво правим днеска? Излизаме, качваме се в асансьора, от асансьора в колата, тя ни закарва в офиса, оттам пак с асансьора влизаме в офиса и като влезем викаме ох. Слишком много движений. Много днеска се раздвижих. Я сейчас все рассказываю о сердце с точки зрения тех знаний, которые мы получили за свой опыт, потому что с 91 года
Через наши центры, можно сказать, официально более 2 миллиона человек прошли. От 91 година през нашите центрове са преминали повече от 2 милиона души и аз това, което споделям с вас, именно статистиката, това, което ние наблюдаваме. Но неофициально, может быть, еще больше гораздо. Неофициално може и да са по-големи цифрите. Да, мы не медики. Да, ние не сме медици. Но мы со стороны психологии смотрим. Но ние подхождаме от страна на психологията. Если заключение, в первую очередь, наша жизнь должен быть гораздо подвижнее. На първо място, животът ни трябва да бъде значително по-подвижен. Я бы этого посоветовал. Това бих посъветвал. Повече движение. Самое большое лекарство – это подвижность. Най-голямото лекарство е движението. Ничего не заменяет. Нищо не може да замени. По восстановлению сердечно-сосудистой системы, за възстановяване на сърдечно-съдовата система от подвижността. Скольких я долгожителей, здоровых людей вижу. Колкото дългожители, дълголетници, здрави хора съм видял. Они всегда в движении. Те винаги са в движение. Това е тяхното състояние. Всегда чем-то работают. Винаги нещо работят. Надо себя занимать чем-то. Просто трябва да се ангажира с нещо, да правиш нещо. Не ленитесь трудиться, не ленитесь занять себя чем-то. И да не ви мързи да се потрудите и да се ангажирате с нещо. Гулять пешком. Да се разходите пеша. Хотя бы 3-4 километра в день. Поне 3-4 километра на ден. Никогда не будет проблема, задача с давлением. Никога няма да имате проблеми с кръвното налягане, ако го правите. Мы уже видели. Да, исключения бывают. Да, естествено, че има изключения. Задача, связанная с сердечно-сосудистой системой, моментально исчезает. Проблемите, свързани с сърдечно-съдовата система, изчезват, ако така. Поэтому мой вам совет: всегда надо находиться в движении. Така че ви съветвам винаги да бъдете в движение. Движим се напред в времето. Разбира се, още малко ще бъдем заедно с вас и на 632-400. На тази неделя сутрин си говорихме с Шухрух Нурбеков, един от синовете на Нурбеков, за силата на волята, за мързела, за връзката на емоциите с тялото и за някои често срещани здравословни проблеми, както и причините за тях. Благодарим на Мария Ненова